Каквато и да е спецификацията на вашата къща, продуктите на Кераглас имат идеалното решение. Висококачествените материали като алуминий или дърво придават на зимната градина своята индивидуалност. Нашите зимни градини осигуряват идеална топлоизолация и разумни конструкции за намаляване на енергийните разходи и увеличаване на комфорта на живот. Когато става въпрос за затваряне на тераса или балкон, нашите зимни градини перфектно се съобразяват с терена, един, два или много скатни покриви, прозорец или врата в желаните зони, интегриран профил за сгъваеми или плъзгащи системи. Препоръчителната максимална височина е до 3 метра. Системата може да се поръча в цвят корал, галванизирана или в дървоподобен цвят. Предпазва от вятър, дъжд, шум, прах и други въздействия от външната среда. Изберете 10 мм висококачествено закалено стъкло, тонирано, слънцезащитно, принтирано или цветно. Лесна инсталация без необходимост от реформи. Лесно почистване, всички панели се отварят навътре и могат да се почистват от двете страни. Бърза доставка и монтаж. 3 години гаранция.